на сестрата на Ани и Ланчо. Аз съм Красе и съм и на гост. Приятел. Приятел. И ми е приятел. Така, Сега, тук първо са ни нещата за ще украсим. украсяване. Първо ще украсиме. Разбира се. Сега ще закачим Първо трябва да намерим място. Така. Ще закачим няколко неща. Ето така, ето тук. Може да го залепа за стиксото. Дай тиксо. Добре, докато аз отварям тиксото, камерата да отиде към Краси. Сега, за да го изплашиме, ще сложим ето тук пайка. И по едно време, ето така ще го тръпнем и ще му го хвърлим на главата. Ще го пранкнем за Хелуин. Сега крием. Добре, ето го тиксото. Сега го развързах. И сега слагаме. Сега аз си взимам тиксо. Операторът моля да покаже това. Как съм го закачила? Сега аз отивам да го изплаша, като го закача. Ето тук, ето така. И той, като влезне, веднага блъска и пам в лицето му. Сега пак ще трябва да тиксото да го отворя. През това време аз ще оплета този разплита. Сега ще му... Благодаря. Добре, сега ще закача ето това. Ето тук. На гардероба му. А през това време аз ще залепа това от тук. През това време Ани ще ми отслужи с тиксо. Йоан, за да влезне. Йоан, буквално като влезне, това ще го направиме. Ето така. Той тук ще се блъсне и ще се блъсне по лице. А освен това, ето така ще го закачиме. Сега ще взема няколко от тиквите и ще ги сложа за украса някъде. Помощ, Ани. Ох, дали си перата. Може да помогнеш? Ще сложа ето тази тиква тук, като бум. Ще го изплаши. Не, по-скоро. Ето тук, за да може. Добре. Не е нужно тиксо. Сега. Добре, сега ще Няколко сложа и една стана. Тиква ще сложим Другите тук. тикви ще сложим в момента. Ето тази прилича на китайче. Ще сложим ето тук. Тази тиква прилича на Ето така. някакъв. А пък ето тази, която стоеше тук, ще я сложим върху неговият компютър. А ето тази тиква прилича на озъбен дявол. Нея ще му я сложим върху стола, като седне. Добре, ето това ще го преместя ето тук. Едно
това е истински паяк и върху паяжината. Ето, ще се изплаши. А пък това може да го сложим някакси така. Само да Сега взема Тиксо тиксото. вземи. Аз ще го оправя. Това ето така ще го направиме. Ама донеси тиксото, защото ще ни трябва дълго. Ето Добре. така ще се блъсне и няма да вижда. Ако го види въобще, няма да се блъсне, ама ако не го види, ще се блъсне. Да. Сега, това Добре. е тиксото. Ето, чакай да прецена. Ето тук. Ето така ще сложа. Добре, че Иван още не се е прибрал, за да го изплашим. Да, той още е на училище. И... Не на училище, но Аз се бях по на боли. работа. Да, за бомбони. А ние сега тук му украсяваме стаята. За да го направим правилно зловещ. Не, дай дълго. Дръж е така. Ани. Дръж така. Къде ти чето? Долу на земята. Къде? Хайде, че имаме още малко време. Йоан ще се прибере. Ами, това някак си сме го мотали, така че малко ще ни е трудно. Добре. Това ще го метнем ето на килима, за да може да се залепи на него. Но дано Йоан не ни подслушва. Той нали събира бомбони? Няма как да ни подслуша. Може да се е прибрал. Няма начин. Той ми каза, че ще се прибере по-късно. Значи, то на Йоан тиксото изобщо не работи, не. Чека пава работа. Аз отивам да проверя дали Йоан се е прибрал. Вземи друго тиксо, ако намериш. А аз през това време ще ви покажа какво ще е, когато е тъмно. Когато е тъмно ще е така. И когато той влезне, мога да ви демонстрирам какво ще стане. Той като влезне, ето така ще се препъне, се удари. Добре, ще падне. той не се е прибира. Значи още си събира бомбони. Да, още събира бомбони. Добре, той има още един половин час. Намерих друго тиксо, което сигурно повече ще залепи. О, да, по-голямото. Твоето тиксо, да. Повече ще работи. През това време тази тиква може да му я сложим тук, за да се набуде, да се препълни и да се... Това ще го отлепи. Ти дръж. Тук, от тази страна. Минавай. Ма дръж там, тук. Аз това само да го Ани, дръж нагоре. Не, то. По принцип това трябва да е тук отдолу, за да може... Не, така, за да му се удари в лицето. Дано да не го види, понеже то бяло, вижда се. Ако беше прозрачно... Не много. Жалост. Просто няма да го направим. Да. Така ще омотаем. Аз Едно се изпуска това. паешка. Аз така ще му залепа шкафа. Дай нож.
червено. Не знам дали ще я види. Може да я види. Но ето сега е в червено, да ви покажа. Сега ще ви покажа как е на тъмно. Добре. Благодаря. Ето това сега трябва пак да го залепа наново, понеже то падна. Не го лепи там. Залепи го където си искаш. Добре, ще го сложа ето тук. Много е сладко така. Сега ще изчакам Краси да го оправи. И ще отида да проверя дали Йоан случайно се е върнал. Понеже може да се върне. Добре, голямото тиксо сега сигурно няма да ни трябва. Аз ще отида да проверя дали... Не, аз ще отида. Добре. Ти отиди. Само, че дайте да прецена Йоан къде ще стъпи. Така ще се обуде, пак ще стъпи и пак ще се обуде. По-скоро. Ето така. Не, по-добре тук. Аз сега ще отида да видя. Чакай, той ще разбере, че му правя пранк. Като съм така. Не, той ще си помисли, че съм за Хилин. Да. Добре. Сега, приятели, докато Краси проверява дали Йоан е дошъл, аз ще направя някаква картичка. Разбира се, за Хелоуин. Добре, ето и сега... Ани, Йоан ще забележи, че има лампа. По-добре да аз да направя в жълто. Добре, Бу и сега ще направя бомбони. И само да ви кажа, приятели, аз ще се скрия там под бюрото. Ани ще се скрие ето тук и ще го направи. Той ще се бусне тук, ще падне и аз е така. Като страшно. Не знам, може би се получи добре тази картичка. Сега ще нарисувам тиква. И сме готови. Добре. Сега, Ани, сега ще видя. Добре. Ето е картичката. Сега отпред ще напиша. Ани, ти докато си готова, аз ще отида и ще го извикам да дойде след 2 минути. Ама той нали събира бомбони? Не, пред вратата е. Добре. Добре, приятели, аз сега рисувам паяк. Не знам дали много личи на паяк. Мисля, че нещо пропускам. А отзад на картичката пише Бу. И тук също пише Бу, има тиква, а тук са бомбони. Добре, сега нали Краси отива да види дали Йоан е там. Аз ще нарисувам ето тези неща нарисувах на Бу. Сега може и отвътре да нарисувам.